финансиране. Номер 56 липсва от състезателната редица Томас Георгиев. Номер 56 примерно, казва се от участие. Номер 49 Велислав Велев, Велев Барна. Номер 84 Росен Михов, Чани Варна. Номер 85 Йовко Тихов, Реон Казалък. Номер 86 Валентин Димитров, Славия Спорт, ЕС София. Номер 87 Явор Върбанов, Трисет, Русе. Бан Мицепс. Страни гърди изпълнете. Thank you.
награда за награждаване категорията 80 кг. На пето място се класира Явор Лапанов 30%. Четвърто място за Валентин Димитров, Славия Спорт е София. Трето място, бронзов медал от категорията 80 кг за Денислав Велев, Велев Варна. Вчерашното първенство с ветерани Велислав Велев спечели шампионство в категорията ветерани до 80 кг. Второ място, сребърен медал и вице-шампионска титла за Росен Михов, Чани Варна. Американски шампион от категория 80 кг за 2013 година, Йовко Тиков, Леон Казанов. След като през миналата година Йовко Тиков събра всички титли в категория култури за младежи, републиканска, балканска, европейска и световна, виждаме един успешен дебют в категорията за мъже, републикански шампион в категория 80 кг за служителя майстор на спорта Йовко Тиков. Благодаря ви, че останах само на